Райс. Едното. Начо, режи, риба. Коначу? Риба. Гиба. Риба е. Трактор кажи. Трактор. Кола. Кола. Кола Трактор. кикочи. Кола колокочи. Ха. Трактор. Трактор. Трактор, регумар. Трактор. Канато. Морима. Окей. Трактор. Райс. Зак. Трактор. Филм. Филм интернет. No picture. Last time you said tractor. Трактор. Сега. Трактор. Трактор. Тона. Ты. Тора. Хайде да го трактор. Чакай да му снимате име, бе. Нямате една снимка с мен, бе, да му е. Трактор. Томато. Томато. No picture. Видео. Трактор. Ай се, той сега ще направи после снимка. Ще направиш една снимка? Как няма? Кажем трактор. Снимай. Направи една снимка. Звънк мой приятел. Виждам мой да каже. Мой приятел. Трактор. Мърдато не може да кара. Да снима да каже. Трактор. Става. Ты. Браво. Надо. Тра. Тона. Браво. Ктор. Не сега си кажем. Тра. Ктор. То. Тор. Торо. Браво. Трактор. Тона. Торо. Тра. Спи. Спи като това. Тра. Тона. Ктор. Торо. Браво. Видиш? Very good. Джими. Ел, варе го. Почему? Песто ли го? Трактор, регумар. Трактор. Трактор. Браво. Видиш? На то сели. То се. Кажи путка. Путка. Браво. Мокра. Мокра путка каже. Как беше? Как беше? Каже мокра путка, бе. Искаш ли мокра путка? Всички ли мокра путка? Искаш ли? Искаш ли? Искаш ли? Искаш ли? А мокър хуй искаш ли? Мокър хуй. Мокър хуй? Айде, Васило, не ми направи